Нека да ви разкажем за бъдещето и за хората. Но не за хората, които го гледат отстрани как се случва. И не за тези, които безучастно го оставят да се случи. Това е приказка за хора на надеждата, които правят така, че бъдещето да стане тяхна реалност. За тези, които откриват доброто в болката, а нея превръщат в сила. Всяко дете има право на бъдеще. Нека да се запознаем. Аз съм Нели. Аз съм Антон. Аз съм Рая и имам муковисцидоза. Това, което свързва всички нас, е желанието ни за живот. Какво е муковисцидоза? Белите им дробове се пълнат с гъст жилав секрет, който от своя страна пък е благоприятна среда за развиване на бактерии, които пък допринасят за тежките инфекции, в които от време на време изпадаме. Затова е необходимо всеки ден, ежедневно да правим тъй наречената рехабилитация и прочистване на дробовете, като това става с упражнения и с инхалиране на множество препарати, като инхалациите стигат дори по 10 пъти на ден. С времето белодробният ти капацитет намалява и да дишаш става все по-тежко. Бактериите колонизират белите ти дробове и стават все по-устойчиви заради антибиотичното лечение. Моите клетки работят по-различно. Всеки 33-ти българин е носител на дефектният ген, причиняващ муковисцидоза. Утре това може да бъде твоето дете. Как се преплитат гените? Болестта се открива само с генетичен тест и за жалост моите родители не са информирани за това. Известни са над 1600 мутации на гена, причиняващи заболяването. Да се роди едно дете с муковисцидоза, трябва да унаследи два гена от двамата си родители. За да се случи това, рискът е изключително висок, а именно 25%. Шокиращо е да разбереш, че средната продължителност на живота в България на твоето новородено дете е 13 години. Огледайте се. Независимо къде се намирате, независимо дали се усмихвате или сте тъжни. И помислете. Най-голямото богатство, което притежавате, е шансът да изживеете живота си по начина, по който вие решите. Животът е безмислен само, ако позволим да бъде такъв. Всеки от нас има силата да му придаде смисъл, за да превърне своя път и своите думи в инструменти на любовта и надеждата. Това, че си болен, не значи, че животът ти е безмислен. И не дава право на никой да ограбва надеждата ти. В началото. При мен муковисцидозата я получих като диагноза, когато бях на 18 години. И тогава всъщност разбрах, че освен спортните си успехи, ще трябва да се боря с това заболяване. Бориса се роди с запушване на тънковото черво, причинено от генетично заболяване муковисцидоза. Последваха операции, многократни влизания в болници, многократни инфекции на червата, на белите дробове, много посещения в интензивни отделения. Ние разбрахме за тази болест на 3 години, т.е. доста късно. И там нататък... Ние го разбрахме на осъзнаването на болестта, дойде още по-късно. Ние не можехме да приемем, че ни се е случило това. И винаги имахме някакви съмнения, че има някаква грешка. Но надеждата е, че са сбъркали. И след това дойде чувството за вина, защото някои от лекарите ни попитаха вече доста по-късно как не сме правили тестове, след като сме по-възрастни родители. Не сме ли знаели за тези неща? В интерес на истината да се почувствах доста натъжена от факта, че едва ли не съм виновна за това, че не знам за тази болест. Да живееш с муковисцидоза. Муковисцидозата е непрекъснато в съзнанието ми, независимо дали работя, независимо дали се смея или се забавлявам с приятели. Аз непрекъснато следя всяко едно вдишване, дали нещо не е наред този път. Това е нещо, което никога не те оставя. Основната ни задача като родители е да възпитаме и отгледаме човек
който да бъде отговорен за здравето си. Да дадем заедно шанс на децата с муковисцидоза да пораснат. Реалността. Пациентите с муковисцидоза получават от държавата 3 много скъпо струващи медикамента, но за съжаление клиничната пътека за тяхното заболяване е много недофинансирана, а освен тези 3 много скъпо струващи лекарства, те се нуждаят от много други специализирани хранителни добавки и допълнителни лекарствени средства. В момента, в който навършим 18 години, нещата стават още по-трудни. Оказва се, че сме наказани за това, че сме пораснали. Много често в болниците не желаят да приемат пациенти с муковисцидоза, независимо от тежкото ни състояние, защото реално нашето лечение струва 1000 левове, а здравната каса заплаща едва 980 лева. Така реално ние сме в тежест на болницата. Да мечтаеш за лечение. От години мечтавам за специализирани центрове по муковисцидоза. Места, където медицински специалисти да имат възможността да работят свободно с пациентите с муковисцидоза и с финансирани клинични пътеки. В чужбина лекарите, обслужващи пациентите с муковисцидоза, изграждат работен план, по който пациента идва на регулярни визити, съответно за изследвания, консултации и преоценка на терапевтичния план. От края на миналата година в нашата клиника ние имаме такава комисия, която се занимава точно с това, да направи един терапевтичен план за пациенти с муковисцидоза, но само за пациенти под 18 годишна възраст. А пациенти над 18 години оставят в небитието. Отчита се тенденция в тези страни преживяемостта на пациентите с муковисцидоза непрекъснато да се увеличава. В България все още позволяваме деца да приключват живота си преди да са го започнали. Стани един от нас. Подкрепи изграждането на медицински център по муковисцидоза. Когато трябва да купиш здравето си. Ето защо ежемесечната терапия, поддържаща терапия на детето ни, изисква набавянето на скъпи консумативи. Антибиотиците са много скъпи. Инхалаторите също. Това, което ние набавяме като средства, като родители, покрива една малка част от това, което детето има нужда. Пари, които трябва да изработиме, без значение какво е здравословното ни състояние. Единственият достъп до информация за заболяването муковисцидоза имаме от чужди сайтове и издания. В САЩ, в Германия и Великобритания вече има терапия, която директно атакува причините за това заболяване. У нас липсва информация за лечението, което струва около 25 000 евро на месец. Безразличието днес отнема един детски живот утре. От какво се страхуваме? Искрено се страхувам да не се сблъскам с реалността, в която да изоставям най-близките си хора. Страх ме е, че докато водим тази борба, много деца няма да могат да пораснат. Страх ме е, че в един прекрасен момент моите пациенти, понеже порасват, и аз няма да мога да им осигурявам тези грижи, които полагам за тях по време на цялото им порастване. И целият труд, който сме вложили ние, заедно с колегите педиатри, може би отива на вятъра. Страхувам се от смъртта. Пациентите с муковисцидоза имат краен срок, за да изпълнят своите мечти. Нека им помогнем да осъществят една от тях. Ние мечтаем. Мечтая и тя някой ден да изпита майчинското чувство. Мечтая за свят без муковисцидоза. Мечтая да оздравея, защото само така ще мога да изпълня всички останали мечти. Мечтая един ден всичките деца с муковисцидоза да бъдат излекувани, т.е. да имаме генетично лечение за всяко едно дете. Мечтая да не стана астроном. Не забравяй! Ти можеш! Ние можем да постигнем промяната сега. Ние също имаме право на бъдеще. Детето ни има право на бъдеще. Никой няма право да ограбва надеждата ни. Нека заедно изградим едно по-усмихнато и светло бъдеще за децата на България. Ние можем да живеем. Затова сбъдни мечта. Дари надежда. Подари на децата крила. Протегни ръка. Добави живот. Единството е сила, която превръща надеждата в реалност. Усмихвайте се. Бъдете искрени към себе си. Бъдете част от доброто и предизвикайте промяната.